Продължаваме разговора заедно с вице-премиера Томислав Дончев. Заедно с него изгледахме това включване и ще си говорим за начина, по който държавата, институциите могат да участват в решаването на този проблем. Ето и кмета на Брегово ми Очолалов пита, къде са обещаните полицаи? Аз съм против раздаването на телевизионно правосъдие, особено по отношение на случая, на който не са ясни всички детайли. Ако се опитаме да го коментираме с политически коректни термини, някой силно би казал, че това е междуличностен или дори междупоколенически конфликт. Очевидно не е така. Очевидно не е така. Не е междупоколенчески. Очевидно не е така. Става дума за различни групи в обществото, с различни ценности, с различни виждания, какви правила трябва да се спазват. И без да зареждам сутрин всички с дежурната доза тревога, това напрежение тлее. То трябва да се... Но може би ще става и по-голямо, защото ако в едно село се съберат 10 или 15 човека, които да кажат, че всеки ден или всяка вечер са ограбвани, в домовете им се влиза, ето тук цялото Брегово ще се събере. Друг ден ще се събере и цял областен град, сигурно. Но дали ще бъде решен проблема? И не ми се иска да правя сравнение с Дивия Запад, дали се превръщаме в това, или в Дивия Изток, но хората се опитват да си защитят имуществото, защото явно държавата не може. Съжаление, прилича на Дивия Запад с пушката, била и тя пневматична до магазина. Това, разбира се, не е изход от ситуация. Изходът всички да спазват и ние същи правила. Това не включва само полиция, не че полицията не е ключовия фактор. Включва и ефективно, ефикасно, бързо правосъдие. Разбира се, това, което имаме като резултат днес към момента, е резултат на всичко, което се е случило или по-скоро не се е случило предходните 15 или 20 години. Трябва да бъдем конкретни, трябва да бъдем честни. И вие сте били в управлението в предходните 15 Предходните 20 години не съм бил в управлението, със сигурност. Не е въпросът кой е бил в управлението. Въпросът е какво трябва да се прави. А това, което не е направено назад в годините, казвам го без всякакви политически емоции или нюанси, е на първо място всички деца от първи клас да бъдат на училище. И не само да бъдат там, да се учат, да приемат ценности на обществото, да станат грамотни, да усвояват професия, за да могат, когато завършат училище, да бъдат годни, да се представят по най-добрия начин на пазара на труда, да работят, да получават добра заплата, да имат семейство, да възпитат децата си по същия начин. Това не е направено. Добре, държавата сега планира да направи това нещо и да връща деца в училище. Нека да изчерпаме темата все пак от Брегово с хората, които се опитват да защитят бизнеса си. Ограбвани са за пореден път. Домовете им също са ограбвани. Или пък другите, които чухме от видеото на Маргарита Стефанова, за това, че ето ти живееш в Брегово, ще му запалим къщата, ние ще раздадем нашето правосъдие. Къде е обещанието от страна на ГЕРБ да има наистина полицейски служители в малките населени места или поне проблемните? Ако сте обърнали внимание, има назначени нови полицейски служители. Вероятно сте обърнали внимание, че е закупена нова техника, специално автомобили. 1000 ще... нови служители има. Това ще продължи. Разбира се, нито е възможно до всяка къща или на всеки ъгъл да има полицая. Няма такава държава. Но трябва да бъде направено всичко възможно не само да се опазва обществения ред, особено в малките населени места, но включително и да не се стига до случая на саморазправа. Това също е престъпление, между прочим. Как държавата ще връща учениците, които са изпаднали от системата, нека да го кажем така, защото става въпрос за над 20 000 деца, които ще трябва чиновниците да ги убеждават или поне да убеждават техните родители да ги върнат в клас. Не сте съвсем точни, защото това вероятно е бройката на децата, които остават незаписани или необхванати само в рамките на една година. Това не е нито първата, съжаление, надявам се да е последната година, но и предишни години има много деца, които не са записани или не са ухванати. Така че броят на децата, които трябва да са в класната стая, а не са, вероятно е много по-голям. И със сигурност, да кажем, за тази учебна година, сравнително такава е броят. Усилието не е само да бъдат вкарани в училище тези, които сега предстои да бъдат в първи клас. Има отминали години, които трябва да са и втори, и трети, те също са част от целта. Да, затова е интересно. Когато не си бил първи клас, но вече трябва да си трети, откъде започваш, как те връщат, кой те стимулира изобщо да отидеш на училище? Е, очевидно, ако не си бил в първи клас, като години трябва да си в четвърти, не можеш да почнеш от четвърти, ще почнеш от първи клас. Това няма как да бъде ангажимент само на учителите или на училищните директори. Това, между прочим, е една от грешките в годините назад, където за охващането или за прибирането или насърчаването на децата да бъдат в училище се разчиташе основно на педагогическия персонал. Тук трябва да е ангажирана цялата държава, защото това е първостепенен приоритет. Хайде първо, преди да стигнем до механизма и конкретика, мога да коментирам, да се оголя на въпроса какво става с едно дете, което днес трябва да е първи клас и не отиде на училище. Какво става с него след 7, 8, 9 или 10 години? Той не може да пише, не може да чете, не е интегриран в обществото, няма усет за правила.
как да ги спазва. И съжалявам да го кажа, но пред себе си той има две перспективи. Или да е клиент на социалната система, или да е клиент на прокуратурата и на правоохранителните органи. Това не трябва да се допуска. Затова говорим за мобилизация практически на целия държавен апарат. Учители, директори, служители на общините, съответните, служители на областните администрации, социални работници, плюс Министерство на вътрешните работи. И използване на целия спектър възможни методи. От Дайте, работа като, с... Емисари отиват, така ли? Отиват в една ромска махала и какво казват въпросните инспектори, учители, ако директори? Да бъдем, ако какво? Трябва да бъдем точни, ако трябва да бъдем точни, не само ромчета не ходят на училище. Да, огромната част от незаписаните, необхванатите имат подобен етнически происход, но не е честно да кажем, че само ромчета не ходят на училище. Съгласен съм с вас, но все пак, когато говорим за подобен проблем, съм сигурен, че на 90% от хората това им изниква като първа. Освен това, всеки случай е различен. Имаме семейства, които не пращат децата си на училище, защото образованието не е ценност, за тях това не е интересно. Те водят начин на живот, в който да си образован, да можеш да пишеш, да четеш, не е интересно. Имаме семейства, които не пращат децата си на училище поради редица предъсъдъци, свързани с конкретната възраст, отношения с деца от другия пол и така нататък. Имаме, за съжаление, семейства, които не пращат децата си на училище поради притеснението, че не могат да ги облекат прилично. И другите деца ще им се смеят. Затова цялата тази армия от държавни чиновници, от различни институции е мобилизирана. Аз съм убеден, че ще има ефект по отношение на вкарването на децата в класната стая. Това обаче е само първи въпрос. По-същественият въпрос, когато децата влязат в класната стая, какво се случва с тях? Защото само да стоят на топло и да бъдат починовите, това не гарантира ефекта, който търсим. Със сигурност сега има деца, които са и четвърти клас, също не могат да пишат и да четат, но изкласяват именно заради начина, по който пък е построена системата. Системата парите следват детето. Системата ще се промени. Включително, това е част от програмата на правителството, системата на делегираните бюджети, където парите следват детето, ще бъде пребалансирана. Освен това, обръщате внимание на ключовия фактор в този процес. Това учителят е в много отношения дори по-важен от учебника. Нека да ви дам един конкретен пример. Един учител, който работи в елитна, математическа или езикова гимназия, трябва да е високо професионално подготвен. Нека да се дадем сметка, че един учител, който работи в трудно училище, в махалата, и работи с трудни проблемни деца, той трябва да е не по-малко квалифициран. И педагогическите му умения трябва да бъдат вероятно на много по-високо ниво. Аз приемам, че втория учител трябва да бъде от гледна точка на възнаграждение поне толкова добре заплатен, колкото първи. И добре, обаче, те са в същото положение, може би тези учители, за които казвате в махалата или в малките населени места, които оцеляват заради един конкретен етнос ромския, защото иначе пък ще останат и без работа и това ги заплашва. Тя е в една учителка в подобната ситуация на медицинския служител от Горна Оряховица, който видяхме, която каза, те идват при нас, те искат да са първи, искат задължително да бъдат обслужени, нагли са, арогантни са, някакво специално отношение, винаги няма, трябва да им се обърне. Една мярка, един член в закона, който ако се промени, нещата ще се оправят. Необходимо е натиск, съжалявам за военната терминология, на всички фронтове. И големият проблем годините назад е, че всяка служба работи за себе си. Социалните работници казват, да, това семейство е проблем, но не е наш проблем, че това дете не ходи на училище. Това е проблем на учителите. Освен това трябва да се съобрази цялата система, включително и системата за получаване на социални помощи с поведението на семейството. Може да е спорна мярка, според това е един от ключовите инструменти, ако едно дете не ходи на училище, да бъдат ограничавани социалните плащания към семейството. Добре, но съм съгласен с това, че наистина някои от родителите не пращат децата си, защото наистина не могат да му осигурят пари. Не говорим за джобни, нормално. Това е задачата на всички екипи, които работят на терен. Да са нормално облечени. Ако някъде проблема е, че детето няма обувки или няма дрехи, държавата ще му помогне. За това с радост и удоволствие. Държавата, значи, трябва да осигури пари или за какво? За тетрадки, за помагала, или пък за дрехи, или пък за транспорт, включително, ако се налага. Макар, че има такъв осигурен. В това, което работим в момента, е обвързването на социалните плащания с нуждите на детето. А на въпроса е, обувки ли ще бъдат купени или ще се дават пари отново така на калпак, както обикновено казваме? Не, трябва да бъдат... Които ще бъдат похарчени за нещо друго, но не е за... Трябва да бъдат ограничени всички опции и социалните помощи се втечняват, както се казва на жаргон. Добре, Майя Манова обаче казва, че училищното образование може да бъде задължително само когато е безплатно. Може ли държавата да влезе? В масовия случай училищното образование е безплатно. Говорим за всичко допълнително, което се налага да имат учениците, за да бъдат в класната стая, но това го обсъдихме. Към актуалните теми на плазмата ще помоля колегите да покажат първа страница на Вестник. Сега
държавата ще национализира и Дунарит. Национализира ли е правилният термин и защо е на държавата Дунарит? Да започнем от там, че въпреки, че вярвам в либералните принципи на икономиката, има изключение. Когато говорим за военно-промишления комплекс, държавата така или иначе притежава активи, притежава фабрики, които са част от военно-промишления комплекс, първо. Второ, това не би следвало да бъде третирано като прецедент. Ще ви напомня, че преди малко повече от година държавата реално удържави едно ключово предприятие, като Авионамс, където имаме амбицията да освоим ремонта на голяма част от бойната авиация. И на трето място, когато коментираме конкретния случай, не знам дали национализира точния термин, тук на първо място е съдбата на работниците. Говорим за 1300 човека. Ако включим техни семейства, в общи линии говорим за 4-5 хиляди души. Нема държавата може да е безучастна към един подобен казус и да каже, това предприятие не е наше, ние не можем да направим нищо. Само, че ще цитираме това, което каза адвокатът на Цветан Василев, тъй като това все пак предприятие е свързано с него. Не е лошо управляващите понякога да четат Конституцията, където пише, че частната собственост е неприкосновена. Не става дума и са мотивите в крайна сметка на държавата, става... освен това да спаси работните места, има ли злоупотреби, има ли теч на пари, на ресурс, на активи към Цветан Василев от това дружество? Това е тема, по която не мога да се произнасям така лековерно и набързо. Национализация, когато държавата на сила отнема собствеността на някой. България се е случило преди няколко десетилетия. Сценария за придобиване е съвсем различен и той е базиран на дълговете, които има предприятието. Държавата ще изкупи дълговете. И по този начин ще реши проблема. Това е напълно законен механизъм за смяна на собствеността. Не ме вкарвайте в интригата коя фабрика на кого е. Тук важни са работниците на първо място. Само, че основната интрига, която винаги изплува на повърхността е коя фабрика на кого е, дали на Цветан Василев, дали Делян Певски има някакви апетити към оръжения бизнес. Той пък миналата седмица излезе също с становище, позиция, че няма никакво участие и се спряга излишно името му в подобни казуси. Най-същественото в дадената ситуация, казано за трети път, е съдбата на работниците. Държавата е водена от тези мотиви. Каква ще е съдбата на българските работници, които са командировани в чужбина след посещението на Макрон? Дали ще бъдат ощетени българските и работодатели, включително по този казус за командироването? Кратък отговор – не. Защото в някаква степен е разбираема позицията на Франция да се бори против социалния дъмпинг. Тук не знам дали нещата не бяха обяснени добре. Според мен бяха, включително от самия президент Макрон, той даде много конкретни примери. Когато един българин отиде и започне да работи в френска фирма, той каза, аз съм против той да получава по-малка заплата от французина. Ние твърдим, че един транспортен работник, който кара камион и превозва стока в Франция, не може да е част от тази регулация. Той по същество не е командирован по същия начин, който си има предвид. Той си кара машината. И той трябва да работи на условията, които му определя фирмата, която ги спраща. Говорим за друг случай. Давам ви един пример. Строителен обект във Франция. Френската фирма, която е спечелила договор за изпълнението му, наема българска, порядко, по-често полска фирма. Работниците отиват там, те не се осигуряват, те не получават тези заплати, които получават хората във Франция, получават по-скоро заплатите, които получават в Полша, което наистина не е честно. От гледна точка на социално осигуряване, от гледна точка на социални рискове и от гледна точка на изкривяване на пазара. Там е драмата. Там е драмата, не е на друго място. Не е свързана с транспортния бранш, по-скоро е свързана, да кажем, с строителния. Това, което пък ние сме направили, или поне в лицето и на министър-председателя и на президента Румен Радев, че можем ли да кажем, изцяло сме се съгласили с желанията на Макрон или по-скоро сме поставили нашите искания да се изпълнят преди ние да се съобразим с неговото желание? Подобни разговори на високо ниво като вид търговия. Аз ще те подкрепя за това, ти мене за това. Всеки си лиза с позиции и приоритети и се търси консенсус, разбира се, се търси подкрепа. Ама ето, ние искаме запазване на кохезионните фондове, за да се изравнява в крайна сметка. Ще стигнем до там. Само да се върнем на конкретната тема, свързана с директивата за командированите работници. Тук, за да има качествено разбиране на темата, трябва да се влезе в детайла. Предложението на Франция, до момента срока за командироване е 3 години, предложението е той да бъде намален на 1 година. Ние казваме, че разбираме съображенията на френската страна, това, което сме категорични, че тези текстове не бива да се прилагат по отношение на транспортните работници, защото това би ударило много силно българския транспортен бранш. По отношение на другите теми сме в позиция да разговаряме.
позиция да разговаряме, но естествено, позиция е да заменим нещо за нещо. Ще искаме ли в крайна сметка от Франция твърдо да застане зад нас за приемането ни в Шенген? В някакъв нов Шенген ли ще влизаме? И разбира се, еврозоната като финал. Аз мисля, че позицията на президента беше изключително ясна. Той изрази позиция, че ние може да разчитаме на подкрепата на Франция за тези два политически приоритета. И приемането в Шенген, променен или непроменен, между прочим, безспорна е нуждата от промяна, и чисто политическата подкрепа за приемането в чакалнята на еврозоната. Доколкото приемаме, че България в още не съответства на всички технически критерии. Доколкото приемаме, че Франция все пак има и носи тежката дума за това приемане. Позицията на Франция съвсем не е без значение в Европа. Това едва ли някой би го спорил. На финала на разговора, тъй като наистина не остана време, носите ли според вас вина за скандала Цумгейт и за политическите драми, които възникнаха след това? НДК гейт, прощавайте. България има, много съкръщена стара като стрибутни, вече много гейтове. През няколко месеца, да ни коментираме, че гейт не се използва по най-правилния начин. Ами много гейт, защото беше и Суджук гейт, и Цум, нали, от там нататък може да се върне много назад, но все пак бившият директор Мирослав Боршош е разследван от прокуратурата именно за злоупотреба с държавни пари, която вие сте били принципал на дружеството. Така е, и аз се надявам всички разследващи органи да си свършат работата до край, и ако се отиде на съд, съда да прецени кой е крив, кой е прав. От гледна точка на ролята ми на принципал, аз съм абсолютно спокоен, защото съм си изпълнявал ангажиментите и задълженията със старание, отдаденост, която рядко се среща по отношение на което и да е държавно дружество. Не може да се каже, че безотчетно сте давали пари на НДК? Не, не може да се каже. Ако обърнете внимание и на кореспонденцията, и на опитите, дали да изпълнявам задълженията на принципал, ще видите, че са направил всичко възможно дружеството да бъде контролирано. Не дейте бърка принципала с счетоводител, финансов контролер и така нататък. Да, но все пак сте искали някакви отговори от Мирослав Боршош. Получавали ли сте ги? Ако говорите за цялата кореспонденция, свързана с искане за бизнес план, преодоляване на загубите и така нататък, аз съм писал няколко пъти писма и отговор не съм получил. И пари обаче са продължавали ли така към НДК? Не. Това е било. Имаше една целева субсидия, която е свързана само с ремонта на НДК. Добре. Пари продължавали текът, терминът е неточен. Продължаваме да питаме и за европредседателството, но разбира се, това ще е тема на следващи наши разговори, която наближи момента, който България ще ръководи Европа. И да много успеем да сведем разговора до председателството, нещо различно от плочки, стакади и зали, защото това е съществено, най-съществено е политическата програма. Ролята на България като адекватен, фин, умел модератор на политическите процеси на европейско ниво. Това е голямата тема. Излиза като най-важно това, кой ще направи ремонт, кой ще вземе някакви пари за плочки. Простете, както и при визита на президента Макрон, голяма част от публичния дебат беше за рокли и сандали. Така е, факт. Благодарим. Томислав Дончев, гост на предаването. Ние продължаваме след минути.